Здравейте! Вие сте с Науката не спи и този път ще разберем какво се крие зад една истинска лъвска прозявка. Внимание! Този клип може да ви накара да се прозеете. След толкова години изследвания, все още не се знае каква е ролята на прозявката и защо е заразна. Една от водещите теории е, че физиологичната роля на прозяването е да се подобри кръвоснабдяването на главата, като по този начин повече свежа, богата на кислород кръв достига до мозъка. Това подпомага също и неговото охлаждане. Според учените, прозяването води до краткотрайно повишение на вниманието, особено когато ни се спи. Но защо е заразна прозявката? Всички сте добре запознати с този ефект. Достатъчно е не просто да видим, а дори да чуем как човек някъде се прозява, например в съседната стая, и ние веднага сме готови да го последваме, независимо дали искаме или не. Това при всички случаи говори за наличие на някаква социална роля на прозяването, освен чисто физиологичната, за която споменахме вече. Редица изследвания при хора са показали, че под въздействието на заразното прозяване, ние по-лесно споделяме общата емоция в рамките на групата. Обикновено става дума за емоции като стрес, тревожност, скука или най-често умора. Учените са изследвали прозяването и при други животни, например шимпанзета, вълци, кучета, овце и дори слонове. Но ето, че учените са се заели за пръв път да изследват посланието, което се крие зад прозявката на краля на животните – лъва. Уха! Ето на това му казвам аз една истинска прозявка. Изследването, за което ще ви разкажа днес, е проведено върху популации диви лъвове в Южна Африка по инициатива на университета на Пиза в Италия. Учените са забелязали, че лъвовете се прозяват по-често преди заспиване и при събуждане, което е напълно съвместимо с теорията за подобреното кръвоснабдяване на мозъка и обострянето на вниманието, за което ви споменахме по-рано. Оказва се, че прозяването обаче е заразно и при тях. И при лъвовете, разбира се. Наблюдавали са 19 лъва в два различни прайда в резервата Макалали в Южна Африка. Учените са установили, че вероятността лъв да се прозее е била 139 пъти по-висока, ако е видял как друг лъв се прозява, отколкото да го направи чисто спонтанно. Нещо повече. Заразените от прозявка лъвове демонстрирали изумителна синхронизация на поведението и движенията си. Когато един лъв се прозее, друг, разбира се, му отговаря, но след това, когато този първия лъв се изправи, в повечето от случаите и вторият лъв го последва. Това е нещо, което учените наричат поведенческо вплитане. Новото изследване на учените предполага, че това носи предимство на животните, живеещи в кооперативни групи, които трябва да действат координирано при лов, при отглеждане на малки или при защита на територия, каквито са лъвовете. Според учените, прозяването при социалните групи животни стимулира емпатията между индивидите в дадена група, като ги свързва емоционално и укрепва връзките и доверието между тях. Авторите на лъвското изследване отиват дори по-далеч, изказвайки вече по-грандиозното предположение, че прозявката може да е важна предпоставка при развитието на по-сложни общества. Те дават интересни примери, като например при така наречените гелада бабуни. Това са вид бабуни или маймуни, които имат три различни вида прозявания, носещи различен социален контекст. Т.е. различно социално послание към другите индивиди. Някои от тези прозявки означават положителни, приятелски емоции или като цяло добро предразположение на индивида за общуване, докато други са признак на агресия или дори страх. Изследването с домашни кучета пък, например, показват, че те реагират много по-често на прозяването на собственика си, отколкото на непознати хора. Това може да го пробвате и вие с вашите кучета. А вие? Колко пъти се прозяхте, докато гледахте клипчето ни? Очаквам коментарите ви към този клип.
Иначе, ако искате да се запознаете с още интересни новини от света на науката, опитайте нашия седмичен подкаст Ratio Weekly. Тази седмица, освен за прозявки, си говорихме и за успеха на едни и провала на други космически мисии, за ревността на кучетата и любовта на котките към кутии, дори когато те са илюзия. Харесвате това, което правим? Станете наш патрон, като влезете на patreon.com/ratio.bg и си изберете план, който ви подхожда. Всички тези планове ви дават доста интересни бонуси, един от които е достъпът до ексклюзивния ни месечен подкаст. Майското му издание беше посветено на котките, но не толкова на способността им да разтапят сърцата ни със своята невероятна пухкавост, а по-скоро на тяхната никак не добре прикрита същност на хладнокръвни убийци. Бъдете с нас и следващия път за още любопитни научни новини. До скоро!